Здравейте на всички, аз съм NoThings и добре дошли в моят канал с реакции. След дългогодишна пауза реших да го върна обратно. Каква е причината да съществува като цяло този канал? Първо искам да знаете, че за мен е най-голямата тъпотия и най-голямата простотия и най-голямата загуба на време и изобщо някакви такива кофти неща смятам за реагирането на каквото и да било. Струва ми се много тъпо, много скучно, много безмислено, много безпричинно. Защо някой трябва да гледа как някой друг реагира на нещо друго и някакви такива, но това съм аз. Аз съм човек, който обича да излиза от зоната си на комфорта и да се поставя в неудобни ситуации, защото пък от друга страна вярвам, че това е начина, в който истински се развиваме и начина, когато започваме истински да се борим с нещата, които се случват около нас. Това звучи много мотивиращо в някоя по-сериозна ситуация, когато става въпрос за здравословен начин на живот, за трениране, примерно, или за работа и така нататък, а не за когато става въпрос за гледане, за реагиране на видеа. Но, да, аз съм толкова странен тип. Това е една от причините всъщност. Втората причина, естествено, е гледанията. Много от вас искат да реагирам на някакви неща от доста време и аз реших просто да направим някаква лудница от 1 милион реагирания на неща. Така че давайте в смисъл в коментарите давайте предложения на какво искате да реагирам и дето си вика, така съм си казал, че няма да има нещо, на което да не реагираме. Ще реагираме на всичко. Силно се надявам, между другото, да не ме намирате от този канал. Не защото в основния ми канал кой знае колко сериозно на нещата, но там нещата се правят наистина с любов и с... Просто харесвам да правя нещата, които правя в основния си канал и се радвам, че има толкова много от вас, които и на тях им харесват и наистина човек трябва да... Имайки как да кажа, благовещението или по-скоро благословията да правя наистина това, което ми харесва, е нещо уникално, което пожелавам на всеки един от вас да му се случи. Но тук даже бих казал, че може да ме видите като в някаква страна, в която не сте ме виждали, защото аз съм човек, който е супер позитивен и се опитвам да намеря и в най-негативните неща позитивното, но гледайки такива неща, които не са ми приятни, най-вероятно ще се държа по неприятен начин. Не знам всъщност какво точно ще се случи. Точно, може би това е и като някакъв експеримент. Преди го бях започнал и сега го продължаваме. Не съм мислил още за някакъв график или нещо такова. Но искам да благодаря предварително на Ницко, който освен вашите предложения и той самия прави списък с неща, на които да реагирам, за да се изненадвам всеки път и освен това искам да благодаря и на него за това, че ще монтира тази поредица. Какво друго да ви кажа интересно за нея? Наистина, мене ми е страшно неудобно цялото това нещо, целият този канал, цялото това нещо, което те първо ще се случи, но да кажа, че има и нещо положително. В крайна сметка, поне за мен. Вярвам, че вие всички много ще се забавлявате, така че в крайна сметка има доста позитивни неща. Това, което е за мен е, че от време на време ще реагираме на някакви супер интересни неща и неща, от които наистина можем да се получим и да се изкефим на нещо. Благодаря ви, че сте тук. Надявам се да се забавлявате. Горе главата, усмивките горе и дайте да се пръснем с някакви абсурдни тъпоти, защото ето пак почне да ми стане неудобно вече.